Здравейте, хора! Днес ще ви питам на какво да играем. Може на Crystal Shopper Simulator да продължим Ледена епоха 2, Ледена епоха 3, Minecraft, Multiplayer San Andreas, Robocraft, на Team Fortress 2, на Sims, на интернет, на Harry Potter. Може вие да ми пишете на коя игра да играем. Скоро може да снимаме на GTA 5, защото аз приех скайпа на How to Shoot Heads и сигурно ще питам как да там някакъв сайт ще се оправим с него и той ще ми покаже как. Аз ще го направя и сигурно може и заедно с него да снимаме, зависи как той реши. И както и да е. Аз сега като му имам скайпа и той като го видя на линия ще го питам и съответно ще разберем дали ще играем. И когато е на линия, естествено и аз може да снимам и на GTA San Andreas, нали, мултиплеера, може да пробваме, защото сега сме се заиграли. С много хора сме. И ще е готино. Мога да ви покажа, аз имам Facebook страница, на която може да лайкнете с палче нагоре и когато сте, нали, ако мислите, че ме харесате, може и да ме поканите като приятел Димитър Пелтеков в Facebook. Не влизам много често в Facebook. Skype може да ме поканите на Стефан Пелтеков, може да ме поканите да сме приятели на Skype и но зависи ако аз ви приема, защото не приемам, нали така. Аз решавам и ще има томбола и ако искате да играете с мен на някоя игра, GTA San Andreas Multiplayer, ще такова. Искам в коментарите долу да пишете вод 1 и, нали, първият човек, който ще коментира, пише вод 1 и така всеки човек гледа кой подрете и аз ще избера един човек, който да играе с мен. И мои приятели може и само не двамата, той както реши. Това и може да играем на всякакво, може и ако е от много близък град. Някой ден ще направя купон, нали, някъде може да се видим. И така, и абонирайте се, харесайте и коментирайте и пак мислете на коя да играем. На коя игра да играем. И до скоро. Нали, чао. И забравя да ви кажа, когато искате наистина да снимаме на някоя много хубава игра и на вас нещо много ви се иска да снимаме, по-добре ми кажете, защото може да снимаме на някоя по-хубава игра. И така може да е много хубава. И какво да